Няма значение. Здрасти, Марто! Така, започвам с една покупка, която от доста време я чакате. А именно, Вагнера да купим. Готови ли сте, пичове? Така, това беше колата, нали? Ядвим, да не объркам, защото нямам други пари. Някъде тук беше... Да, това е. Окей. Ха, да я закупим, ще я закупя в червено. Знаете, всички коли са ми в червено, така че купувам офис гараж 1 и готово. Имам 338 000 за туринг. Аз го съм окей, кърдеци, чакай малко, защото трябва да си тунингувам колата. Пускай ги, Сашко. Окей, мен, да. За спойлера вече ми каза и за оффроуд гуми ми каза. Издигаме се. Някъде тук трябва да бъде... Това ли е Вагнера? О, боже мой. Изглежда доста странна. Да, това е. Вау. Добре, да туниговаме. Добре, чучутишка. Така. Това все още няма. Брейкс. Трябват ми спирачки. Бъмпърс. Ай, това ще го сложа за красота, двигател ми трябва. Мале, много са яки, худа. Не, худа ще си го ставя така. Също стой, той по дефалт си е така. Сто худ. А, давай ще го сложим карбонов. А, това не ми трябва, лайтс, естествено ще си сложа лайтс. Неони няма да добавям, първо да си направя другите неща пък тогава. Руф, я. Добре. Карбонов. Спойлер. Хо-хо-хо-хо. Това ми харесва. Рейс. Рейс. Турбото. И сега. Wheel Type, ти ми каза оффроуд да сложа. Хромови оффроудки. Добре. Така. Добре, добре, оффроуд ще сложа, спокойно. Само да си харесам някой, че тук има доста малък избор. Е, тия ми харесват, Невис, окей. Слагам ги тия. Тая дизайн ще сложа, за да изглежда по-яко. Enchantment, много ясно. Това няма да го добавям. Windows, затъмняваме ги. И да, време да си купим армора. Спирачките ги имаме, бъмпър имаме. Engine-а го имаме, това имаме. Худа. Това не ми трябва. Lights вече... Не, неони няма да добавим. Предпочитам без неони. Охо, това го забравихме. Номерчето. Време е да го пребоядисаме. Ще го направя... Лава! Ред. Само да го намерим. И тук някъде трябва да бъдат... Аха, ето ги тук. Sunset... Лава. Не, лавата нещо обаче не ми харесва. Blazed. Или Грейс. Формула Торино. Не, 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 лава шо... No money? 213 долара! Oh my god! Леле, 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 леле. Ужас. Си мен, мерси за прическата на всички. Няма нужда да я чиститите всеки по-отделно. Леле, мале! Какво стана да не се взриви? Ай! Вау! Какво влизане само? Направо се размазах. Абе, я да я видим отвътре, аз не съм я виждал. Леле! Добре, отвътре нищо... Ооо! Двигателът ми хареса обаче! Но... Не, отвътре не е кой знае колко особена кола. Имало и по-хубави коли. Знам, че няма да вдигне топ спид, но знаеш, че аз всичките коли ги тествам тук. На летището, така че... Да видим. Първо на едната страна, после на другата. Да видим. Колко ще успея да вдигне на тази страна. Така. Let's go! Аз не мога да видя! Влада ми пречи да видя! Ай, тя не е с електронен километраж. Вау! 120? Ще ги направи 120? Дай, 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 можеш, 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 можеш! Окей, 120 ги направи почти. Да, направи ги. 120 ги направи. Леле, аз пръско! А, добре, вътре съм. Ужас! Ужас! Щях да
изляза от летището. Мале, мале. Добре, да видим сега на другата страна. Колко ще развие. Така. Тук трябва да внимавам стил обаче. А, къде му е края на това, бе? Аха. Ето. Добре, да видим сега на тази там страна колко. Let's go! Тук малко препятствия обаче. На едната 120 съм и на тази. Почва да ми свършва летището. Но тук ма ще бъде повече. Или пак 120. Газ, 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 газ. Е, не. Толкова. 120, не може повече. Еми, каквото такова, хора, купихме си новата кола, ме ми харесва. Кеви ме как изглежда, а в момента не ме кеви много. Но все тази колата си е готина. Like for it.